Значи аз от година и половина съм в One и просто като всеки един от нас съм присъствала на една презентация, поканена от моята спонсорка Ваня Тонева в Хасково. Валентина Чанкова се казвам, забравих да представя, Хармалин. И така, отидох на тази презентация. От това, което чух, имах два много наболели проблема. Основните, това съм го казвала, нека да го кажа и сега. Основното беше щитовидната ми жлеза, 7 възела, които ми създаваха много проблеми. От 13 години ги имах, заедно с започването на а, понижена костна плътност, така стигнах до остеопороза. И така, като чух за продуктите, реших да ги ползвам, макар че и с доверие, и с недоверие. Нали? Едно нещо, докато не го опиташ, не можеш да кажеш, че действа и ще е добре. Да, започнах с Омевия, Пенлейс и Дикамин. Само за 2 месеца и двата ми проблема се решиха. Само за 2 месеца. Кой вярва, кой не вярва, за мен е истина. И съвсем наскоро искам да ви кажа, че тук няма 2 седмици. А, Започнаха симптомите на грипа, гърло, кашлица, температура и така. Само и единствено с пластирите се оправих. Нищо друго не съм ползвала. Просто исках да отида на снимка, да видя за какво става дума на рентген. И това не ми се получи, тъй като и личната ми лекарка, и белодробната, да се каже докторка, бяха грипави и ми казаха следващата седмица, понеделник. Така, да отида при тях на преглед. И ако евентуално, ако още не ми е минало, нали, тогава да направя снимката. Това изненада беше от лекарката белодробната, когато отидох и видя просто за 1 седмица, че нищо ми няма. Казвам ви, само Пенлейс, Омевия, Б12, друго ползвах ли? Пенлес, Омевия и Б12 и Дикамин. Това съм ползвала като пластири. Всичко така отпред на гърдите, отзад на гърба в двете положения, не в средата, в двете положения. Кашата ме толкова дразнеща беше, просто само тук се беше спряла и това отмина, като тя им предписа помпичка, задължително, тъй нищо не съм ползвала, всичко се спря. Това е най-новият ми резултат.